изразим своето уважение към една културна ценност. Не казвам лично, защото се оказа, че е трудно да се говори в единствено число за Дейвид Бауи. Искам просто да кажа в началото защо съм се включил и аз в тази работа. Тъй като обяснимо за музикантите, но по-необяснимо е за такива като мене. Аз прочетах преди 2 години една книга на професор Евгений Дайнов, посветена на Дейвид Бауи, и върнах лентата назад и си дадах сметка за какво става дума. Ще взема отношение в един малък разговор, който ще проведем след половин час помежду си. Тези, които виждате вдясно от мен, преподаватели в МБУ, от различни департаменти. Това, което мотивира пък от друга страна идеята да се случат нещата, е, че тези две момчета и момичета, което виждате, което част от вас познават, други не, както каза Тодор сутринта, момчето с цигулката. Те са съученици. Оказва се, че един от техните преподаватели е доцент сега в Нов Български университет. 2 пъти доктор, и малък, и голям. Те учат. Сериозен мъж. Те обичат Дейвид Бауи и казаха, че могат да го изсвирят. А още по-голямото събитие, на което сте били свидетели, аз бях, че когато започна цялата тази работа да се репетира преди известно време, те направиха доста репетиции, защото това са професионални хора. Евгений Дайнов, който знаят мнозина тук, много добър китарист, каза: не може да се свири Дейвид Бауи, това е сложна музика. Но се съгласи да свири и той. Така че ще бъдем свидетели на нещо абсолютно уникално. И накрая заедно било нещо, не защото господин ректор е тук, моето уважение към него, а и заради това, че той е тук като почитател на Бауи, да кажа, че амбицията е голяма. Амбицията е да изградим цял образователен проект. По простата причина, че МБУ е единственото средище за висше образование в България, където има среща на наука, изкуство и професии. Няма друго. Това не е въпрос да се хвалим, да е самохвалство в никакъв случай. Просто това е факт. И трябва да съчетаем усилия на хора, които се занимават с наука, на хора, които се занимават с музика, на хора, които се занимават с театър, на доцент Боя, който се занимава с кино и филмира и репетициите и целият спектакъл тази вечер. За да докажем, че можем да правим заедно това, което може да наречем фестивал, ако щете. Или което Брайан Мей нарече парти. Преди 2-3 седмици в НДК. Ще има няколко песни, след които колегите ще кажат по няколко думи. Първи ще говори професор Дайнов, след това е доцент Евтимов и моят нов приятел Георги, да го нарека така, защото покрай това се сприятелихме събитие. И така ще караме час и половина, да кажем, да се радваме на творчеството на Дейвид Бауи. Още един път добре дошли и да започваме. When I leave my dream, riding on a golden horse, we live within my castle with
only love can live in my dream. I wish that the thunderclouds will vanish, wish that the storm will fade away, wish again that you will stand before me while the sky will paint an overture, trees will play the rhythm of my dream. When I live my dream, please be there to me. Let me be the one to understand. When I live my dream, I'll forget the hurt you gave. We can live our new plan. Till the day my dream cascades around me, I'm content to let you pass me by. Till that day you wrote to many other men, but let them know it's just for now. Tell them that I've got a dream, and tell them you're the star in road. Tell them I'm a dreamy kind of guy, and I'm gonna make my dream. Tell them how I'll live my dream. Tell them they can laugh at me, but don't forget your date with me. When I live my dream. Да ви представя групата The Bromley Contingent. Bromley Contingent бяха, преди Дейвид Боуи да стане чудовищна звезда, бяха 20, 30, 50 човека от югоизточен Лондон, които бяха фанатично предани на Боуи. И се разпознаваха помежду си, казвайки му Боуи с А. Само че когато дойде Зиги Стардъст и Боуи стана хиперзвезда, и цял Лондон пламна с това Боуи и се наложи самия Дейвид да се намеси да каже: чай сега хора, Джим Боуи, нож. За това се казва покрай него. Но трябва да говоря за това парче. Това парче е от... може би ще се удивят тук доста хора. Това парче от първия албум, 1967 година, излиза точно в деня, в който излиза Sgt. Pepper, което обрича този албум на катастрофа. Никой не го забелязва. Това ми е любимия албум. И ще ви кажа защо. Това парче до някъде обяснява. Това е албума точно 67 година, в който според мен от всички албуми излезнали 66-7 година, в този албум най-ясно се вижда така хипарската визия в най-чистия вид, което казва съвсем елементарно нещо. Това не е само това парче, има още някакво на този албум. There's a Happy Land, например, има такова. Казва нещо елементарно. Вие, възрастните чичковци с коремите и с големите пули, които унищожавате природата, карате хората да стават зависими от парите и от време на време пращате чуждите синове да воюват някъде, вие усрахте свет. Не го ще този свет. Оставете нас, децата на мира, ние ще направим по-добър свет, в който ще си мечтаем, ще се обичаме, няма да разрушаваме природата и няма да ходим на война. Днес това се изчерпва в края на 70-те години, този наивен, то не е много наивен, но от сегашна гледна точка наивен оптимизъм. И Дейвид Боуи става силен тогава, началото на 70-те, което вече е ясно, че децата няма да победят в този си вид. Няма да има хипарски рай. А напротив, света ще се разпада на парчета. И там вече е неговата сила, която почва и до ден днешен, до последния албум включително. Какво правим с един свят, който се разпада? Който не е старото лошо си отива, дебелите и чичковци с пулите си тръгват, както видяхме, не си тръгват да са в Панама, семпарите. Нали?
децата с цветята не побеждават и света се разпада. Какво прави? Това ще видим по-нататък. Благодаря. Моята идея е да започна с това, че сред музикантите, които в края на 60-те и началото на 70-те години повдигат тая тема за
срещата ни с чуждата цивилизация, с инопланетяните. Всъщност аз сещам за два случая много ярки. Един е Дейвид Боуи, а другият е една група, която се нарича Sun Ra Orchestra, която непрекъснато флуктуира, които минават по-скоро за джазмени, какво ли не правят, и които твърдят, че са от Сириус. Поне това твърди техния ръководител, който е, както при такива групи от много членове, най-дълго задържали се, единствено задържали се в групата, която непрекъснато променя членовете си. Като казвам друга планета, обаче в случая с Дейвид Боуи става дума за това, че този музикант съвсем не случайно, напоследък, след смъртта му, отново актуализираха неговия списък с 100 книги, които най-силно са му повлияли, който държи да вплете в творчеството си, на всяка цена да разкаже в песните си това усещане за загубата първо на идентичността и второ за така да се каже, идентичността и на, може би, на обществото, а не само на отделния човек. До такава степен, че първо много често го наричат Стармен, директно като едва ли не някакъв прякор. Също толкова често, колкото го наричат и господин Кой съм аз. 2012 година некъде да е в университета на Лимерик, а Лимерик е това градче, по което е наречен един от най-интересните жанрове в английската литература. Тези иронични петстишия, които са едно от лицата на британската пародийна и сатирична поезия. В Лимерик преди 3 години са направили една голяма конференция, посветена на творчеството на Дейвид Боуи. Конференция за философи, хора на литературата, не само музиколози. И това е така една от доминиращите теми всъщност. Това, че той се занимава с тази ситуация, да ни вкарва някакви хора от Марс, някакви хора от други места, с които ние не можем да осъществим добре срещата, подаваме си сигнали, но не се разбираме. Ще го кажа друго яче, през 70-те години са албумите от 72-та, Възхода и падението на Зиги Стардъст и Паяците от Марс, и след това 74-та година Diamond Dogs. Дейвид Боуи вкарва темата за антиутопията в музиката и я вкарва по потресаващ начин. По това време той чете и после развива и има и композиция върху 84-та на Оруел. Тоест, идеята за срещата с друг разум всъщност го занимава по-скоро на принципа, че ние сме си извънземни един на друг. И това нещо трябва през 70-те години много активно. Това е времето, когато той по някое време става и поклонник на фашизма, или така им се струва на много хора. Нещо, което някак си ще допълни, опровергавайки казаното от Евгений Дайнов. Има един период от 2-3 години, когато той дава изявления непрекъснато от типа на обичам авторитарните режими, защото при авторитарните режими хората са по-ефективни. От този сорт неща. За да отидат в 80-те години, когато някой от вас, може би съвсем малки, когато сте гледали филма Лабиринт, където всъщност музиканта, който най-добре пресъздава фентази формата, така се оказва Дейвид Боуи, и отново ни занимава пак с открадването, с нещо, което е пак антиутопично в крайна сметка. Нали, лишен си от най-важното, едно дете откраднато, бъдещето и така нататък. Много ми хареса, когато прочетох едно интервю преди време с него, в което отново повдига темата за неговата бисексуалност. И той каза, вижте сега какво. Аз всъщност винаги съм бил латентен хетеросексуалист. Играта с идентичностите според мен е най-интересното нещо при
при него като постоянна червена нишка, която обаче не е въпрос на неговата разклатена идентичност, а според мен неговото критично отношение към разклатената идентичност на съвременния човек. И затова като кажем, че примерно той има нещо общо с фантастиката, аз го казвам, а имам предвид най-вече това. Всъщност, че фантастиката с какво най-вече ни занимава? Най-вече ни занимава, според мен, с един от основните начини хората да си оказват зло. А те са два. Единият, когато си го оказват това зло един на друг като частни лица, а другия чрез институциите, които създават. И според мен, Боуи непрекъснато вплита в текстовете си този втория вид, присъстващо непрекъснато между нас насилие. Така че фантастиката присъства според мен не само в песните за Зиги Стардъст или в Стармен и в други подобни, в които става дума за космоса, а в цялото му творчество. Благодаря. Няма се плашите, няма пак да говоря. Само ще посвиря и то тихо. Stepping to the dark, and I'm floating.
да се направи това нещо. Ще продължа след това, което каза Йордан Ефтимов. Аз се казвам Георги Арнолдов. Значи, първото, което ние трябва да се дадем сметка, че става дума за една изключителна личност, каквато е Дейвид Бауи. И личност от много голям порядък, не само в сферата на музиката, но и в сферата на литературата, на поезията, на киното, на каквото решите още. Защо казвам не само сферата на музиката? Забележете как върви неговите текстове. Дейвид Бауи спазва абсолютно правилника на елизабетинската епоха. Той работи както работи Шекспир или както работи Джон Дауланд. Текстът върви от начало до край, но той не върви с куплети и с припеви, с повторения, както е в поп-фолк музиката. Напротив, нещата са много органични. Те текат като един класически Шекспиров или примерно на Бен Джонсън сонети, на който искате от елизабетинската епоха. Тоест, той, бидейки много радикален и много, да кажем, освободен, той си спазва абсолютно старите британски принципи, на така както се прави литература и музика. Той не само това прави, но той има още едни други ходове, които след малко ще ви спомена. Сутринта, когато ме попитаха за да не започва култура, кой е днеска Major Tom, аз уклончиво отговорих, че не знам. Всъщност, той много добре знае кой е Major Tom и какво се случва с него, защото ако съзнанието на човека, който слуша музиката, проследи какво става в десетките години, които той пише музика, той ще види едни звукови кодове, които Дейвид Бауи винаги повтаря. Той повтаря едни леки ходове, едни леки такива напеви, които ние ги чуваме или не ги чуваме, но те остават в съзнанието ни, в подсъзнанието и ги запомниме завинаги. Това е един музикант, който в никакъв случай не може да не бъде забелязан. Той не може да бъде забравен никога, защото нивото на това, което той прави, е много от висок философски порядък. Казвам не само музикант, както казах преди малко, става дума и за един грандиозен актьор. Актьор, който всъщност на него повериха няколко само роли, ще ви кажа, които му бяха поверени, и то от хора като Дейвид Линч, като Мартин Скорсезе, като да не ги изберем всичките режисьори, от много големи режисьори, които той е играл. Значи той играе Пилат Понтийски, той играе Никола Тесла, той играе Енди Уорхол. Няма да продължавам с какво още играе, но той има над 40 няколко филма, които играе главни роли. Той е направил саундтрака на над 400 филма, по-кратки или по-дълги документални, шорт филми. И изобщо цялата тази работа, като е погледната, ако наистина наблюдавате как върви неговия живот, виждате един много консеквентен човек, който въпреки имиджа си на бунтар, на хулиган, на екстравагантен, на човек с много лица, той много добре обсмисля това, което прави. Това, което казва Василий Методиев, е много важно, защото ние трябва да си дадем сметка как той, връщайки се назад в последните си години, вече се опитва да съчлени това, което може би през 60-те и 70-те години беше разбито. Какво е това, което това беше разбито? В имиджа на класически, общо взето подготвения музикант, на класическата музикална наука, 20 век е векът на Стравински, на Шönberg, на Нововиенската школа и на авангарда. В образа на 20 век, в образа на човека, който ще се занимава с история през 21 или 22 век, ние трябва да си дадем сметка, че да, имало е някакъв авангард, имало е някакъв там нововиенски авангард, но всъщност двете неща, които направи 20 век, това е джаза и рок музика. Това са двете всъщност големи неща, които ще останат. Казвам го това и знам колко, примерно, музиканти, примерно от класическите, ще ме възневидят за това нещо и ще почна да казвам, че се правя на интересен, но го казвам абсолютно искрено, защото общо взето моето поколение класически музиканти, цялото музикалното училище се занимаваше да слуша рок музиката, а не класическата музика, вид някакъв бунт. И не знам какво. За да свърша с това, което започнах, защо сутринта не отговорих за Major Tom. Major Tom и това, което той прави, много странно се получите точно след Space Oddity, че трябва да го вода. Това е един напев, който вие ще чуете подир малко, съвсем кратко, в неговата последна песен.
в неговия последен клип Лазарус. Ще ви прочета само началото от текста. Погледни нагоре, аз съм в небесата, имам белези, които не могат да бъдат видени, преживях драми, които не могат да ми бъдат отнети. Всеки ме знае кой съм сега. И тук следва един много странен припев. Погледни нагоре, човече, аз съм в опасност, вече нямам какво да губя. Погледни нагоре, човече, аз съм в опасност, вече нямам какво да губя. Този текст е върху мелодията на Ground Control to Major Tom. Върху същия мотив. И изобщо, ако човек се почне да го гледа, той ще види в една много голяма консеквентност и цялата рок музика и целият джаз всъщност се оказват една много класически, пак ще повторя, ще се върна към това, което започнах, по елизабетински и по британски начин, било за британския рок и британската музика, много добре подредена музика, за да може да почне това, което той накрая започва отново да мисли как да се съчини отново това, което е било по някакъв начин разбито. Всъщност, както знаем от парчето това ще с Major Tom за джанки.
dress. You're a German of success, because the best is a mess. So how will they know? I said, how will they know? Spiders from Mars, he played it like hand, but made it too far. He came the special man, and we will see his band. But Ziggy really sang, it's good and nice, it's good and hey, like some cat from Japan. He could lick and by smiling, he could lean and to hand. He came on so rolling man, well hung and Snow White then. But where are the spiders? While the fly tried to break our bones, just to give a light to guide us. And so we ditched about his friends. Should we crush his hands? As he played the time, jamming us, we were good, and the kids was just grass. He was the best with God-given hands. He took it all too far, but boy, could he play guitar.
When the keys confused the man, I had to break up the band. Do you want to know something? You're more dangerous than the Zealots. Do you know that? Say something. You had better say something. God. I do wish you people would go out and count them sometime. Maybe you'd learn a lesson. No. Probably not. Видяхме и Дейвид Бауи, актьора. Няколко думи за тази идея, която продължава да става все по-силна с цялото това представяне тази вечер. Казах на господата, че може би имаме задължение към подобни личности, към подобни персони, да дадем малко по-хубави отговори за това как си търсил свободата, как си бил наивен и как си отишъл до там да кажем, това майче не беше свобода, което съм си мислил. Да минеш през цялата тази пътека е това, което се нарича да остави следа. За такива като мен, които се занимават с история, тези следи стават все по-нужни да бъдат осъзнавани. Ние сме живели, моите поколения, без възможността да ги дискутираме дълбоко, защото чувахме отзвук, само някакво ехо. До нас имаше по-млади хора, които им отваряха очите, примерно. В такъв случай за Бога имам в собствения си живот. Тук е колегата Лъчо, който беше донесъл една касета, тъй като големия му син имаше този интерес. Сега сме вече 2016 година. Тези хора си отиват. Но за нас остава усилието да ги мислим и в някаква степен да почнем да разбираме по-дълго. Аз ще спра до тук, за да не разтревожа колегите си, че много се раздели, но ще кажа нещо съвсем така лично накрая. Тук част от хората, които присъстват, знаят, че аз имам фаворит, гуру от тази група, момчета на 60-те години. Този човек, правейки своя албум и чуйки албума на Бауи, последния преди този, който той изпрати в битието 2 дена след смъртта си. Този музикант му праща имейл, в който му казва: много ми хареса това албум, аз правя мой, сега ще го пусна скоро. И Бауи му отговаря в стила: знам аз, ти си един old sock, което на английски значи
как да го преведем? Стар пич, да го кажем така най-произволно. Късък чорап, стар с късък чорап. И това е албума на Клептън. От 2013, не бърка, март месец. След този подарък от Балви. Тоест тези мъже наистина заслужават да бъдат мислени заедно. С едно гигантско послание и това, което каза Георги, да ги мислим в този техния контекст, британския. Те бяха в разкъсаните дънки в 60-те години, те бяха безобразните хора. След това облекаха костюми, за да отидат в Алберт Хол, за Леди Даяна. Това цялото обръщане, това умение да вземеш нещо, което е ценно, да го превърнеш в култура и да го оставиш на хората след себе си. Големи пичове. За толкова от мене. Една книжка, която доста се полих като прочетох, тя беше, коментираше научните им интереси на тези хора и всъщност това се оказват хора с доста сериозно философско и научно мислене. Повечето от тях с магистратури, с докторати, с 2 доктората, с 3 доктората, т.е. хора, които дълго и бавно учат. Тази бавност се развива по протежение на тяхното творчество. И за мен тя е много важна, защото това са хора, които явно градат в бунта си, градат една нова култура. Те, по-моему, някъде дълбоко в себе си са осъзнавали това, което правят. Аз много често обяснявам, че много по-важно за един човек, който прави музика или изкуство, са вътрешните интуиции, отколкото високите познания за правене на музика. Докато слушах тяхното изпълнение, аз се сетих за следното нещо. Преди малко говорих за елизабетинската музика. Какво би се получило, ако направим да и такъв един експеримент, примерно Space Oddity или Зиги, да ги изпълним на стари инструменти от епохата на барока или на Ренесанса. И се изпълни със същите песни. Вие ще чуете една великолепна ренесансова музика, защото тя е построена по този начин, тя е направена по този начин. И модела какъв е техния? За разлика от романтизма и класицизма, те казват така: ние пишем едно парче, което има една мелодия, има някакви инструменти. Каква е мелодията? Нещо, което ще пеем с текст. Какви са инструментите? Ще видим каквито има. Тоест бароковия ренесансовия модел и ние свириме на каквото има. Баховата музика е написана на 4 петолиния, без да се знае кой ще го изпълнява, каквото има. И разбира се, тази музика е голяма, защото тя на каквото и да изпълниш, винаги чуваш, че тя е много добре измислена, много добре направена. Ако смените тези неща, които свирят си лукът и ги сложите на един саксофон, ще бъде великолепно. Както и да разместите въобще тази музика, тя е великолепна. Защо казвам това нещо? Защото като стана дума за 60-те години, за освобождаването, за това, като направи цялото това поколение британски, европейски, американски музиканти, те всъщност освободиха музиката от тези модерни, да ги наречем, окови на края на 19-ти, началото на 20 век. Тази схоластичност, тази скованост, тази академичност, която беше фантастична, може би, като теория. Шонберг е един страхотен теоретик, страхотен изобретател на нови системи, които обаче не могат да бъдат слушани. Те могат да бъдат чути един път за куриоз и с това приключваме. Руските футуристи, примерно има един Авраам Авакумов, той прави една страхотна творба, която е симфонията за сирените. Целият Баку, примерно около час и половина, свират всичките сирени и всичките машини издават звуци. Същия експеримент е направен в Петербург. 18, 20 и 21 година ще стават тия неща. До тук. Представете си това да не го пуснат сега, тук градът ще поводее. Експерименталната музика е нещо много хубаво, но свободата, която дойде 60-те години, беше наистина нещо много полезно. И аз затова се хванах за това, да ви дам този пример, за да връщане към ренесансовите модели, към бароковите модели на правене на музика, която
Музиката е един универсален език, заедно с литературата, с поезията, която е един универсален език. И той прави това нещо, което успява всъщност да сплоти хората около някакви идеи, около някакви нещо, което прави всъщност в порядъка на времето, в процеса на протичането на времето, тази история, в която ние живеем. Аз ще допълня това нещо с може би типа, който аз пък свързвам тази музика с типа представяне и перформанс, може би е по-добрата дума, който ми се струва предтеча, истински предтеча. Това е по-скоро политическото кабаре на Брехт, Курт Вайл. Даже Курт Вайл е един от музикантите, които със сигурност са влияли на Бауи и той го споменава. Не мюзикъла, не е за забавлението, театралното действие. Има много театър. Това всеки го усеща, колкото и да не познава творчеството, едно парче като чуи, усеща тази работа. А що се отнася до интелектуалните корени на това, което е Бауи, аз все пак си мисля, и което той казва в творчеството си, макар че те се променят сюжетите, въвежда нови герои, но има един автор, който е също някак си стои само в университетите, се изучава в наши дни, въпреки че е един от най-големите сатирици изобщо на човечеството, Антони Бърджес. Неговия побойник се вдъхновява от Бетовен и филма, който се прави по протокол часовников механизъм с Малкъм Макдауъл, главната роля много добре показва, тъй като героя там на Малкъм Макдауъл с бомбе, облечен като джентлмен, с бастунче, с което прибива своите жертви. Има някакво съзнание за подобен свят в тези песни и затова не съм съвсем сигурен до каква степен този стремеж към свободата, в него има наивизъм. Може би има, как да кажа, има и съзнанието за хората, които дърпат конците, съзнание за това, че тече неразбирателство и така да се каже, децата не могат да се обединят и няма да победят никога. Според мен това трагическо съзнание го имало винаги в творчеството на Дейвид Боуи. И въпреки това, може би наивизма е въпреки това. Във всеки случай, това непрекъснато иронизиране и самоиронизиране на света, в който живее, според мен е едно от най-съществените неща. Така че другото име на това творчество, според мен, е сатира. Или както самия Боуи казва, кабаре. Аз често пъти признавам, аз съм един артист от кабарето, аз не съм рок звезда. Конструкциите не са много, освен репъл рок и този нещо. Аз не искам да се намесвам това разговор, аз каквото имах. Съм го написал в книгата. Давай нататък. Добре, така предлагаме да прочетете книгата на Евгений, който не е прочел, и да видим този клип, който е направен в рамките на 24 часа, в дните преди неговата смърт, който заглавява Лазарус. Scars that can't be seen. I've got drama that can't be stolen. Everybody knows me now. Look up here, man, I'm in danger.
I've got nothing left to lose. I'm so high it makes my brain whirl. Drop my cell phone down below. Hey, they're just like me. Just like that bluebird. Oh, I'll be free. Ain't that just like me? Аз ще върна микрофона, за да кажа, че сме в края на нашата вечер. Да поканя музикантите да изпълнят една любима песен на всички от Дейвид Боуи. Да ви благодаря, че бяхме заедно и да поема грижата да правим още такива срещи за различни музиканти от това време. Заповядайте. Тодор Николаев, Мишо, Надя, I will be king. You will be queen. Though nothing will drive them away, we can beat them just for one day. We can be heroes just for one day. You can be me. I'll take all the time, 'cause we're lovers, and that is a fact. Yes, we're lovers, and that is that. No nothing will keep us together. We could
still time, just for one day. We could be heroes forever and ever. What you say? I wish I could swim like the dolphins, to swim. But nothing will keep us together. We can be back forever and ever. Or we can be heroes just for one day. I could be king, and you will be my queen. No, nothing will drive them away. We can be heroes just for one day. We can be us just for one day. And the shade was on the other side. We can be there forever and ever. And we could be heroes just for one day. We could be heroes. We could be heroes. We could be heroes just for one day.